Здравейте, уважаеми приятели на Футбол Степавичаров. Днешното издание, както ви обещах при последното ни виждане, при последния епизод, направен след матча, първия матч за Лигата на конференциите плейофа между Левски, София и АЗ Алкмар. Левски загуби тогава с 0-2 и така, имайки предвид какво се пише в подвидеята, които правя и съобщенията, които получавам и на страницата на канала във Facebook и на личния ми профил в социалната мрежа, кога ще направя така епизод, в който да отговарям на въпросите на последователи, хейтери и цялата аудитория въобще на този канал. Ами ето, дойде момента, както обещах, гледам, записвам видеото във вторник, така че или днес, или най-късно утре то ще бъде качено на YouTube страницата в канала, където ще бъде достъпно за гледане на всички абонати. Няма вече да губя време в излишни приказки и обяснения, защото доста въпроси са се събрали. От сега предупреждавам, че там, където има нецензурни думи, ще има така, ще правя пауза, а пък някои откровенно вулгарни въпроси ще ги подминавам, защото не смятам да давам трибуна на простотията и тъпотията, която и без това извира в изобилие по нашите ширини. Затова почвам с въпросите. Разбира се, може да бъдете сигурни, че най-много ще отговарям на неудобните, на критичните или пък въобще на тези, подкарвам ги поред на номерата. Държа да подчертая, че въпросите са само от последното видео. Даже не съм сигурен дали ще ми стигне времето, защото така като гледам са поне едно 50-60 въпроса извън тези, които, както казах, нямам намерение да чета и да обръщам внимание на простотията. Така, започвам с първия въпрос. Всъщност отгоре надолу започвам. Така, Елфрик и Мото. Така се е написал потребителя. Личи си, че си вече бив журналист, тръгнал си да правиш анализ на матч, но толкова ти е чужд този спорт, че направо не е истина. Било задължително Левски да бие АЗ Алкмар. Как стигна до този извод? По-добър отбор ли имаме, по-добра школа, повече финанси? На каква основа Левски трябва задължително да бие холандски отбор? Левски трябва да бие задължително отбори като Вадуц, Хамрун и други такива, но срещу отбори от топ първенствата е много трудно, още повече, че в момента се гради отбор и ще трябва време, за да стане Левски от едно време. Така, драги приятелю Елфрик и Мото, не знам как се казваш, по принцип прави добро впечатление, когато човек излиза с лицето си и с името си, когато иска да защитава някаква теза, да зададе въпрос и така нататък. Поне на мен ми прави добро впечатление, за да знам с кого говоря. Но както и да ще ти отговоря, ако ти смяташ, че аз не разбирам от футбол и на мен този спорт ми е толкова чужд, ами много елементарно е, просто като не ти харесва като анализатор, като мнение, което давам за развитието на Левски и за неговите мачове, просто не гледай толкова. Така, иначе ще ти отговоря. Почти съм убеден, не съм го гледал повече от 2 пъти, но съм почти съм убеден, че никъде във видеото не казвам, че Левски задължително трябва да бие холандски отбор. Ама убеден съм в това. А пък ако съм го казал така, значи извадено от някакъв контекст. Но почти съм убеден, че не съм го казал. По простата причина, че ми е ясно, че не е най-лесното нещо да клуб от родната първа лига, без значение кой е той, да се саморазправи или да отстрани отбор, който и да е той, от първенствата от топ 6, 8, 10.
каквото безспорно е холандското първенство. Това, което казах аз обаче е, че Левски със сигурност трябваше да бъде по-смел, ако иска да направи нещо срещу холандците. Защото ако иска да ги елиминира, каквато и идеята, нали, все пак в едно състезание и на тази фаза на евротурнирите, най-нормалното нещо е Левски да се опита да атакува и да, ако може, да вземе тук някаква преднина, защото говорим за холандски отбор, вече изпуснеш ли тук питомното да гониш дивото е много, много трудно, уважаеми господин Елфрики Мото. Така, Левски трябва да бие задължително. Това е едната част от въпрос. Добре, тук има и някакво противоречие. Левски трябва да бие задължително отбори като Хамрун, Вадуц и така нататък. Окей, приемам го това и аз смятам подобно нещо. Но срещу отбори от топ първенствата е много трудно, още повече, че в момента се гради отбор. Колко време ще го... Чакайте малко, колко време ще го се гради отбора при мажоритарния собственик? Като отстранихме Пал, колко време го градихме този отбор, уважаеми приятели? Отбор, който беше пресиран и всеки мач му беше като за последно, защото гонеше квота за Европа. Тръгна от зоната на изпадащите, когато лошия Стоилов го пое на 1 септември 2021. Нали, айде малко да не забравяме фактологията. И в хода на първенството му се наложи да прави физическа подготовка, наложи му се да прави селекция и по-скоро до зимата да изкара с събраната му от знайните и незнайни треньори, директори и така нататък, начало с мажоритарния собственик Сираков. И тогава и с Левски реално взе купата и отстрани Паук с отбор, който е на 6 месеца. По-слаб отбор ли е Паук от АЗ Алкмар, Елфрики Мото, да те питам аз? По-слаб ли е? Не е по-слаб. От същото средно европейско ниво е. Даже Паук е в последните години, ако не се лъжа, те стигаха и по-надалеч от осмина финала на АЗ Алкмар минала през последната кампания. Обаче там ги отстраняваме с игра. Нали? Значи не може винаги при едни да не може и да си измисляме 1300 оправдания, а при другите пък да става. Как така? Как така Стоилов може да отстрани италиански отбор и 2 броя? Как може да отстрани френски отбор? Как може да отстрани гръцкия Паук? Да. Обаче тук не можем. Съжалявам. Така. Димитър Димитров, жив и здрав и много години да правиш тези хубави предавания. На здраве и аз благодаря. Митко, така. Казах Жан. В началото на участието на сините в евротурнирите не очаквах да играят толкова добре. Стигнаха до плейофите и все още има един матч. Топка не се знае. Арда с най-голям късмет от БГ отборите имат голям шанс и с Дуспи да стигнат до групите на Лигата на конференциите. Се срещнаха скромни противници, но това не омаловажава и успеха на треньора и футболистите. Браво! Така, тук няма много няма да се съглася с всичко. Първо, че противника на Арда в плейофите, Раков Чещохова, полския тим, е доста сериозен съперник за нивото на Арда. Защото Арда, да, изкараха късмет с Кално Жалгирис, да речем, но Хелзинки е един отбор, който от години играе в евротурнирите. Без значение дали винаги влиза в групова фаза на Лига Европа или на Лига на конференциите, Хики постоянно е отбор, който постоянно присъства в евротурнирите, имат и опит. Докато Арда е един абсолютен новак и понеже много ние обичаме да говорим, сега слушам и разни така мейнстрим анализатори от синия сектор, как нямали сме нападател, как селекция трябвало още не бил окомплектован отбора и така нататък, как липсал Сангаре, как не знам си какво. Чакайте, Мар да ги напуснах сигурно половината им отбор основни футболисти. И както виждаме и те стигнаха до плейоф.
И се представиха, сме да твърдят, доста добре и срещу Раков в Полша. Така че не виждам чак какъв късмет са извадили те с жребия в евротурнирите. Така. Уважавам Хулио само... това ми хареса между другото. Това го бях зърнал този въпрос още докато преглеждах коментарите при постването на видеото. Иван Георгиев 44-32. Така, аз уважавам Хулио, защото само той прие да работи с Танас. Дани, сега няма да обиждаме, каквито и да са, каквото и мнение да имам за тях. С Танас има предвид Наско Сираков, Даниил Боримиров, един развинтен отбор, но никога не съм го признал за правилния избор. Левски играе страхливо, всички в защита, пък напред каквото стане. Ако стане нещо, кой прави селекцията? Само Томето заявява, че Левски ще играе за Требъл. Какво казват за целите Наско Сираков и Дани Боримиров? Кой треньор ще се върже при положение, че декларираният за бъдеще план е за една година? При такова изказване няма да дойде по-добър от Хулио. Иван Георгиев, какво да ти кажа? Мисля, че доста от това, което си написал като въпроси, като лично мнение, до голяма степен съвпада и с моето. Дава отговори. Аз също смятам, че при това управление, при това ръководство, трудно някой авторитетен треньор, който си знае цената и който не е тук просто за да чака заплатата на първо число, нали? Обвързан говоря и емоционално под някаква форма с Левски и визионер имам предвид. Трудно би се навил някой да работи с Сираков, Боримиров и това ръководство. Той Сираков за целите го каза най-ясно преди реванша с израелците пред клубния подкаст, пред подкаста на Паун Спорт. Той като момчето, мисля, че Илян Койчев зададе въпроса. Какви са целите, какви цели сте поставили за новия сезон пред треньорското ръководство, и Сираков каза: нямаме цели поставени. Така че да, аз също смятам, че но вижте, Хулио в момента, неговия плюс е, че той, което разбира се е и плюс за Левски, нали? Защото в случая той работи за своето CV. Той за първи път е на място, където усеща натиск, усеща напрежение от това да се бориш за нещо, различно от изпадане. Тоест той се бори за Европа, да влезе в Европа, класирайки се на второ място, довършвайки полусезона на Генчев. Нали? След което усети какво е, записа първи мач в евротурнирите. Реално погледнато към Хулио Веласкес за неговия дебют 8 мача в евротурнирите са едно добро постижение, бих казал даже много добро постижение за дебютант, за човек, който няма опит в тази зона евротурнири. Мисля, че наистина Хулио се справи добре. И от тук насетне, нали, той работи за биографията си. От тук насетне, да речем, всеки, който иска да вземе някакъв треньор, испанец, да речем, или какъвто и да било, с сходен профил като неговия, веднага това, което би му направило впечатление, разбира се, е как се представя той в евротурнирите и какви ги е свършил. Така че, общо взето, Хулио за това ръководство е идеален за Левски. Както и това ръководство е идеално за Хулио, защото те не му поставят цели, той сам си ги поставя и винаги, ако нещо се обърка, стане някакъв съкатлък, нали, да каже: в крайна сметка направих каквото можах, това е, точка. Така че тук и двете страни са си от полза. Плюсът за Левски е, че все пак работната етика на Веласкес
никой не може да я постави под съмнение, защото той наистина иска да работи, виждаме, че гори в матчовете, подскача нещо. Сега други въпроси, аз такива треньори много не харесвам, нали, които правят маймунджулъци и така залагат на такъв тип поведение, но да речем, че той просто си е такъв, той е по-експресивен, не може да съдим човек за неговия темперамент и това какъв е, важно той каква работа върши на Левски. Това е за момента, повтарям, дебело подчертавам, за това ръководство Хулио е идеален вариант. За Левски, казал съм си мнението, за Левски няма как Левски да бъде воден от... И тук нямам нищо против Хулио за неговата личност, който и да бил. Няма как Левски да бъде воден от треньор, чиято философия за футбола, чието верою за футбола е основно да мисли как да се защитава. Това е. Така, Калян Николов, честит рожден ден, жив и здрав, благодаря. Жив и здрав от фен на ЦСК. Така, това фенът на ЦСК се казва Георги Георгиев, 1171. Жив и здрав от фен на ЦСК, благодаря, радвам се. Доста, между другото, така по статистиката, която гледам, доста червени привърженици гледат този подкаст. Положението е отчаиващо, много сме изостанали. Трябва школата и треньорите на Алкмар да се клонират и да се поставят във всеки областен град в България. Иначе не виждам как футболът у нас ще започне да заприличва на малко средно европейски в близките 15 години. Така с африканчета и латино миг закърпваме положението, но какъв е смисъл? Някоя друга победа на мускули, случайност в Европа и после обратно в БГ. Поне А-група и нещата около нея заместват да търся комедийни сериали за развлечение. Така, да се съгласен съм до някъде, Георги, с теб. Но вижте, аз и в предния епизод казах, че ние малко, не само в футболно отношение, обичаме да едва ли не да искаме ние да открием топлата вода. Ама тя е открита, само трябва да я ползваме, ама ние не искаме и да я ползваме. Искаме нещо друго да направим. Иначе има много верни неща в това, което казваш, но според мен един от основните проблеми е работата, подготовката и точно подготовката на българските треньори и търпението, което до голяма степен, говоря за тези на А-отбора, липсва да налагат и да се доверяват на футболисти от школата. Защото да, един такъв млад футболист крие своите рискове, трябва да го изчакаш, да му минат грешките на растежа, така да се каже, да ти изкъса нервите и така нататък и така нататък. Обаче, нали, в крайна сметка никой на този свят не се е родил научен, съвършен. Аз винаги, даже като споря и с приятели, някой като каже, като почнат, примерно сега, Рупанов какъв бил, Марин Петков какъв бил и така. Хубаво да, вие уважаеми, вие на 19 години, 20 години, като сте почнали работа, били сте научени, сте готови ли? Не сте правили грешки ли? Мислите, че вашите работодатели ако тръгнат да разсъждават като вас, то значи трябва да ви махнат, така ли излиза? Всеки има право някакво време, сега разбира се, не можеш да чакаш някой, който видимо няма развитие и не иска да се развива, да го чакаш 10 години, да си стои вешата млада надежда. Не става въпрос за това, но става въпрос за това, че има футболисти, които с търпение и точно с процеса, който трябва да изминат и да ги изчакаш да си направят всичките магари и рано или късно захапват. Толкова беше така, ние Левски нямаше да има нито Сираков, нито Гибона, нито Гонзо. Аз даже сега се сещам за Гонзо, той като дойде в Левски, Гонзо първата година и половина-две
Аз си спомням, че голяма част от публиката искаше едва ли не да го цели с камъни. Обаче после какъв се превърна Гонзо Залевски? В един от легендарните футболисти. Икона Залевски е Гонзо. Няма какво да си говорим и да го спестяваме това нещо. Това е с младите футболисти. Е така. Сега той... по тази логика... Вижте гръбнака на футболистите на Левски от отбор, понеже се навършиха онзи ден 19 години от влизането на Левски в Шампионска лига. Вижте гръбнака от футболисти на Левски. Аз даже си спомням, че след първия сезон на Стоилов, четях, тогава нямаше интернет и интернет издания и така нататък. И във вестиците аз си купувах 7 ли спорт и Меридиан матч и пишеха едва ли не, че не едва ли не, това беше кръстен като най-слабия отбор в историята на Левски. И само месеци по-късно този отбор започна рейда за купата на УЕФА и след това влезе в Шампионска лига, нали, с Домовчийски, с Коприваров, с Бабангида, с Пелето, с Живко Миланов, с Топозаков. Така че ако така се разсъждаш и след 5 мача решаваме, че някой не става Залевски от юношите, искаме да го задраскаме, то никога няма да имаме резултати така. Така, Петър Петров, жив и здрав, само Левски, Данчо Дойчинов, жив и здрав, Була Валаш, жив и здрав, поздравления за анализите. Така, Мария Николова, честит рожден ден, само Левски за винаги, Димитър Йосифов, честит рожден ден, Калян Колев, жив и здрав, така. Тук има един въпрос на Пламен Пенчев. Въпросът му е: какъв е смисълът на постоянните медийни изяви на Даниел Боримиров след всеки матч? Слушаме полуграмотни заучени изрази, ако ли не нападки, обиди към съперници и съдии или просто оправдания на ученичка от първо отделение. Какъв пример, какви насоки дава директорът на левскарската общност? И аз се чуда доста често, но за съжаление обаче май това работи. Защото виждате и тук под коментарите, немалка част са на принципа 1000 извинения и оправдания, но нито едно решение на проблем. Така е. Лошото е, че по този начин се влияе на левскарската маса. Тези, които са свикнали да приемат, нали, директно това, което се спусне, тъй като се води от началството и от директорите и се приема за най-достоверната информация, и то лесно се усвоява от привърженици, че и от доста журналисти, които разпространяват, и става само малко като ефекта на доминото и на принципа, че една лъжа разпространена 100 пъти се превръща и казана 100 пъти се превръща в истина. Така... Примерът на Дани е: не избирайте, сега няма да кажа тая дума, и зависими хора да управляват Левски. Това го казва Иван Георгиев. 44-32 му е никнейма. Динко Трендафилов от ЦСК. Жив и здрав да си, благодаря. Така, Иван Димитров, Рено С. Как да го взема на сериозно Мари, нали, понеже казваш да не го сравняваме, да не сравняваме Веласкес с такива имена, като пада от Хамрун. Иване, извиняй, обаче в това ти съждение прозира злобата и омразата и подтекста на то не е въпрос, то е съждение. Пада от Хамрун. Така. Да те питам, с кой Левски отстрани Павел?
С кой Левски взе последната купа тук за 5 години под ръководството на мажоритария? Кой взе последната купа с Левски? С кой стигна за последно Левски четвъртфинал на УЕФА, което е сред най-големи, даже най-големия успех на Левски в евротурнирите? С кой влязохме в Шампионска лига, бе? Иване Адаш Димитров. Много избирателно помните, бе. Много избирателно помните, бе. Помните Хамрун, обаче не помните Оксер, не помните Марсилия, или ги помните, обаче ви изнася да не ги помните. Докато като кажеш да не сравним. Естествено, че няма как да сравняваме, аз го казах. Веласкес може да стъпи на една везна с треньори като Стоюлов, като Любко Петрович, като Иван Вуцов, като Рудо Витлачил, като Васил Методиев Шпайдела, като Георги Василев и още други, като Валяка и още други, когато постигне техните успехи. Ако Веласки стане шампион с Левски, стигне да речем четвъртфинал или излезе от групи на някакъв турнир, тогава ще си заслужи правото да влезе в историята на Левски. С плейоф за влизане ми по същата логика, значи Николай Костов и той си е заслужил право да влезе в историята на Левски, понеже и той стигна плейоф. И то срещу доста по-силен отбор от АЗА нали? Срещу Айнтрахт. Само че дори Николай Костов изглеждаше Левски доста по, говоря за мача в София, доста по-равностоен и доста по-така атакуващ от този, който гледахме срещу АЗ Алкмар. Лично мое мнение. Така, моля спрете с негативните коментари. Не виждате ли, че момчето е с ментални проблеми, казва Танас Захариев. Добре, Наско, ти си топ. Така, Фродо Бегинс от ЦСК, поне емблемата е на ЦСК. Честит рожден ден, жив и здрав. Пламен Пенчев, той е жив и здрав, благодаря. Димитър Шопов, айде, цяло лято чакаш резила. Сега радост голяма, Евала Гюстепар. Ами, ето това е ефекта на доминото от приказките на ръководството на Левски, Боремиров и Сираков. Абе, вие явно съдите с Форшин. Тоест ти ми казваш, че ако Наско Сираков или Боремиров са извън Левски, ти няма да искаш Левски да побеждава и няма да се радваш на победите ли? Не мога да го разбера. Наистина. Няма как да не се радвам господин разбирачо на победи на Левски. Особено в евротурнирите. Нали, защото Левски ми е над персоната. Левски не е на Сираков, не е на Боремиров. И поради тази причина се радвам на Левски. Защото Левски си е Левски. Айде. Така, Вин Джонс, сигурен бях, че този площ ще изпълзи. Добре, явно си Нострадамус. Аз общо взето изпълзявам след всеки матч, нали, но явно трябва да говорим за Левски само с добро и само да се хвалиме и да живеем с цветя и рози. Това е положение. Така, Ангел Мишинев 40-60, честит рожден ден, така благодаря. Играхме 15-20 минути, ядосах се много от предпазливата игра, предпочитам да играят от началото, че дори да загубят. Да има положение, за да има шанс някой да отбележи. И аз това казвам, обаче хората или не искат някой, разбира се, или не могат да разберат. Така, Пичазе не са в подготовка, имаха 4 мача в... аз казах, че са имали мачове с Вадуци и Овес. Не мога да разбера. Чакай тук. А за опълчение си пусни мача с Оксер от началото на приказката на Герена, да видиш лежане как има 30 минути игрови преди гола на Копи. Боремиров бие тъч отсъден за тях, след това се изказва. Ох, Мишо. Абе, ти гледал ли си мачовете с Оксер
или си говориш на прима виста, защото отлично си ги спомням и двата матча. Особено втория матч ми е пред очите още. Къде Павене Лежане, бе, приятел? Къде? Значи Левски играеше с Оксер на Жак Сантини. И трябваше да победи. Вкара гол 1-0 и естествено оттам насетне няма при положение, че този резултат му стига, няма да тръгне в банк да играе с Куприваров, Домощивски и така нататък, какво ще кача Оксер на разлика ли? Само че Левски имаше и след гола положение, бе, господин разбирачо. И като ще сравняваме матча с АЗ и с Оксер, кой кого отстрани? Отстранихме ли Оксер? Отстранихме ги. АЗ ще ги отстраниме ли? Няма да ги отстраниме. Дай Боже да, макар че има втори матч, ама Левски лежали, как мога да сравнявате? В случай играеме първи матч с АЗ Алкмар, нали? Има реванш и играеме отзад да не паднеме, нали? Ние играем да не паднеме и да го сравняваш с реванш с Оксер, в който Левски му трябва гол, за да продължи напред. Той го бележи и се класира, нали? И ти питаш едва ли не защо след гола Левски не е да бил на сините в атака 90 минути. Ти не си нормален за мен. Абсолютно не си нормален. Лежане и Левски да беше водил с 1-0 на АЗ Алкмар и 90-та минута, естествено, че ще бавиме играта. Какво ще при положение, че ни върши работа? Нали, тогава и с Оксер естествено, че последните минути ще бавиш. Само, че пак имахме, даже в главата ми на едно положение на Телкийски, на контратака ги фанахме. Йовов излезе зад защитата, отясно на корнера я върна към Телкийски и ще стане 2-0. На контра играехме последните минути. Така, би ли имал против Левски да вземе Еврокупа с опълченска тактика? Не, нали? Важното е да вървим напред. Стоян казва. Естествено, че нямам против Левски да вземе тактика с опълченска купа, само че извинявай, ама трудно, даже бих казал невъзможно Левски да вземе купа в Европа с опълченска тактика. Няма как да рушиш футбола и да печелиш. Нали? Защото все пак трябва в днешно време трябва да си малко по-съзидателен и креативен. Трябва да вкараш гол най-малкото. Ако ще бутаме там колко, 10-15 мача за Дуспи, нали, какво смятате, че или понеже знам, че ще ми дадете примера сигурно с Гърция, дори гърците като станаха европейски шампиони 2004-та с Ото Рехагел им беше треньор, Ото Рехагел явно знае как, дори Ото Рехагел с гърци си спомням, че не се защитаваше докато Гърция не вкара гол. Нали. Така, честит рожден ден, отново точен до болка, благодаря на Дамян 1914. Петян, не спирай да преследваш и казваш истината, благодаря. Тодор Черноземски, глас пустиня, но нужен такъв. Колко прав си, Тодоре, и аз така мисля, но докато има, докато има и тук достатъчно хора, които да гледат тези видеа, аз ще ги правя. Така, Хулио Мирослав Цветков U21. Стига с този хейт, Хулио е точният човек, така каза мажоритар, а сега ще започнат колко е скъп АЗ и какъв бюджет има. Ти си говориш, но управленците разбират от футбол и са доволни, защото вървим напред. Това е ироничен коментар, така доколкото усещам. Нещата са много прости, липсва ни класа, казва Стоян. Стоян е, когато липсва класа, балансът и везните се изравняват от този, който е на пейката. Класа е нормално винаги, когато играеш срещу отбор от топ 6, топ 8 и си представител на българската футболна лига, винаги няма как да имаш толкова клас, колкото има съперник. Но затова е важно кой е на пейката, нали? За треньора.
Защо според вас винаги и в днешно време и преди най-скъпият човек, говорим в сериозните клубове и тези, които искат да се развиват, най-скъпо платеният е треньорът. Защо са и като ето аз се отклонявам от темата, нали, с моят друг любим отбор Манчестър Юнайтед, след Фъргюсън Манчестър Юнайтед похарчил най-много пари за селекции и така нататък. Обаче къде е Манчестър Юнайтед сега? И явно и тая година гледам, че сигурно пак ще се борят да останат в лигата. Обаче с Съре не беше така. Защо? Защото на пейката е той знае какво прави. И както беше казал, когато Сити започна да навлиза в Висшата лига, го питаха въпрос, много добре си го спомням, едно интервю, го питат, не ви ли дразни това, че арабските пари навлизат все повече и повече и по този начин едва ли не ще ви изместят от върха, и той каза, нашата работа е да се опитаме да компенсираме липсата на тази разлика в финансите на терена и по друг начин. Нали, не е да тръгне както беше тук Левски, като имаше възможност да се появи Газпром на сцената, пък се правиха едни подписки, ако си спомняте, клубовете от лигата против Газпром и така нататък. Слава Богу, сега от днешна гледна точка руските пари, но това вече са си мои такива разсъждения. Няма да ви обременявам. Така, доста правилен коментар. Играеше се за 0-0 или за 1-0 с невиждан късмет. Така. Rocket Science. Мъри ако беше, ама го изгоних. Така е наистина. Иван Ванев. Мъри кой го изгони, той си тръгна. И Rocket Science отговаря заради Наско Сираков. Така, да, ако наистина си мислите, че Мъри сам си е тръгнал, направиха така, че Мъри да освободи поста. Истината е, че ти никога няма да кажеш нищо добро за отбора. Истината е, че си мислиш, че разбираш от футбол, ама не. Истината е, че ти самият говориш за нови футбол, но живееш точно в 80-те години. Така, аз казвам добро за отбора, когато има нещо. Нали, ако си прегледаш всички видеа, които съм пускал до момента, ще видиш доста неща, които съм казал, положителни за отбора и при Генчев, и при Веласкес. Ти обаче явно помниш избирателно, което е твой проблем. Така. В 19-14. Добър обзор, но изпусна да споменеш юношите. Какво направиха, нали? Трябва да се залага на тях. Колкото да ми е любимец Марин, това положение, което изпусна, трябваше да е гол. При един матч щеше да е съвсем друг. А Митков и Рупанов колко допринесоха, каква конкуренция играят техните и с каква нашите. Ако си забелязал, макар аз в голямата си част да са на по 20-22 са готови, а нашите до 25 ги броим за перспективни. Относно Мъри, той най-добрият действащ български треньор, но да го изкарваш едва ли не най-великия в Европа. Защо на 60 години е в Пашкар в Турция, която е на 9-то място. В топ 8 има 105-60 отбора. Как един не го взе, не видя гения. Това постоянно натякване за Мъри е толкова токсично и деструктивно, че нямам думи. Той си тръгна сам, с какво помага това на Левски. Левски ще го има и след Мъри, и след Сираков, и след нас. Така, в 19-14. Аз съм съгласен, ти казваш за Митков и за Рупанов и за Марин Петков. Добре бе, що се оглеждаме в българските футболисти, които са най-ниско платените, като сбъркат в мачовете? Що не се оглеждаме в тия, които... Що примерно не се огледахте в Риото, който е сред най-скъпо платените футболисти, е зет за такива мачове, нали? Обаче най-лесно да фърлям. Да, Марин Петков. Окей, нали? Длъжен си. Също, какво значи длъжен? Нали? Вкарваш това положение и матча може и да стане друг, макар че с тая нагласа, която имахме, за мен нямаше да стане друг.
Нали? Може би щяхме да достискаме 1-1, което разбира се по-добре от 0-2. Обаче много лакота и хипотези и така нататък. Митков и Рупанов, Тодор Рупанов, който и да беше нападател, ако ще да беше Гьокереш сега, като няма кой да му даде топката и как ще вкараш гол. Ние направихме ли някакво? Ние имахме един удар на Евертон Баба отдалеч. И това на Марин Петков, което стана след безобразна грешка в защита. Иначе, да, разликата е, че на по 20-22 години в Европа хората играят. Само, че треньорите в холандските школи са на съвсем друго ниво, на съвсем друго заплащане, съвсем друго поглед върху футбол. Нашите треньори до голяма степен са нископлатени, в голямата си част, а бих казал и в голямата си част не са подготвени. За съжаление. И отделно, че отборите, а там където имаме някой талант, отделно, че треньорите на отборите са до голяма степен мислят за поста си, как да изкарат месец за месец да вземат тегон от резултатите. Общо взето. Повечето от тях. На пръсти се броят такива, които на едната ръка, треньори, които са готови да жертват работата си, само и само да налагат млади футболисти. Колкото за Стоилов, аз не натяквам нищо за Стоилов, аз правя паралели, а и тук доста ме питате за Стоилов, а и нормално е. Винаги Стоилов и всички успешни треньори и ръководители ще бъдат летват. Няма с кой да сравняваме. С Вили Вуцов ли да го сравняваме? Или Соня Хубосник, Пепе Мурсия ли да го сравняваме? С Гошо Дерменджиев ли да го сравнявам, докато беше начал на Левски, или с Николай Костов? Естествено, че ще сравнявам с Мари Стоилов. Съжалявам много. Да, че така, той най-добрият, но да го изкараш. Аз не съм го изкарал. Кога съм изкарал най-великия в Европа? Но съм сигурен, че няма по-подходящ треньор от него за Левски. Никога не съм казал, че е най-великия в Европа. На 60 години в Опашкар в Турция. Значи в Турция е в Суперлигата, нали? И вече е под прожекторите. И единственият български треньор, а до голяма степен на него му пречи и това, че на личната му карта пише България. Защото български треньори, каквото и да си говорим, не се котират. Не се котират по причини, поради които изброих. Голяма част от тях са послушковци, гонят резултат, не могат да работят с млади футболисти, неподготвени са. Така немалка част нямат и желание да се развиват, защото си мислят, че знаят всичко. Отделно от това са и неграмотни, нали? Колкото и грубо да звучи, но съжалявам. Така, слаб анализ на зависим човек. Левски до вчера беше пред фалит, той ще плаща огромно с селекция от 1000 лева. Нещастно коментаторче. Васил Пашалиев. Така, и Одонях пише, сигурен съм, че не си чул минута от комент. Василе, я да те питам аз, пак ето, вие ми ги подават. Като с селекция от 1000 лева. Ти, приятелю, знаеш ли колко е бюджета на Левски в момента? По официални данни изнесен общо събрание на Левски. 30 милиона лева. Знаеш ли колко отиват за заплати на месец? На футболисти, треньори и служители на клуба. Около отбора. Знаеш ли? 1 милион. Почти. Значи не може най-дънната резерва и най-така невзрачният футболист за Левски в момента, олицетворението на незнанието, Фабио Лима, да взима 17 000 евро и ти да ми говориш глупости, че селекцията била 1000 лева. Ти си личи, че си зависим. Ти си зависим явно, бе, приятел. Говориш глупости, говориш неподготвен. И пак ме връщаш като пред фалит ми. Кой дигна отбора от фалит? Морален, финансов и игрови фалит. Да, беше пред фалит до 1 септември 2021, докато не дойде лошия рибар и завъртя колелото. И още се върти благодарение на него.
Що не викнахте Веласкес 2021 година или Николай Костов на 1 септември? Ми всички ходиха и се молеха на иначе лошия Стоилов. Ще ви се не знае и на вас двойния аршин. 1000 лева. А с Паук с каква селекция отстранихме? Знаеш колко взимаше най-скъпо платения футболист на Левски? Сонко Сунберг. 6000 евро. Най-скъпо платения. Най-скъпо платения. Сега ли има 17 000 евро, ти ми говориш за задължения и не знам си какво. Нали? Се погасиха почти всички задължения с селекцията на Стоилов от 20 милиона разпродадените. Между другото заради такива хора пожелавам на Станимир Стоилов да не се завръща в Левски в близко бъдеще. Така, хора, джунте хора, човек си казва истината, от нея боли, много ме яд, язък за всичко, разочарован съм в футбол и игра на Дано, направят нещо в Нидерландия, ама надали. Само Левски, аз казвам. Ванка, как не те е срам, спри се малко, казва Юзак 079. Crazy Forest отдолу пише, кое отказаното не е така. Това ти е. Така, Даниел Илиев, 3600, братле, ти пиян ли си? Братле не пия. Само да ти кажа. Dark Avenger, 65-55, всяко видео на този канал е едно и също, мъри това, Сирако онова, завъртяне, осукано по различни начини. Господин Дарк, не гледай, много просто. Така, Булеон, същото си говорихме и след матча. Явно има предвид епизода, който съм говорил. Така. С този бюджет и футболисти толкова, казва Марин Митков. Марине, не е малък бюджет. И стига с тия бюджети. Имаме пресен пример в FBet Лига, че не бюджетите са най-важното нещо. Тук не говорим мащаби Реал Мадрид, Барселона и колосите да се гонят. Говорим средно европейско ниво. ЦСКА е отбора с клуба, с най-големия бюджет в момента в елитната група, дори по-голям от този на Лудогорец, или в най-лоши случаи като него. Вие виждате къде са. Виждате къде са. Не е до бюджет и до пари. Нали? И с Юнайтед също ви дадох пример. Така... Искам за Хулио да кажа това, Сноп 6583, начина му на игра е такъв, защото човекът иска да има колкото се може по-малко загуби и това ще му си осигури добра визитка. Ако завърши двата матча 0-0, ще се молим на Буцефе ми даде, но това не е, нали, идеята е не да развиваме визитката на Хулио, а да развиваме Левски да изглежда добре и да играе в евротурнирите. Така... чакайте, тук ми попадна един Димитър Драганов, нали? Госин Тъпавичаров, нали? Образовай се малко, напиши в Google откъде ми идва фамилията, вместо да растиш глупости и тогава се прави на острумен. Какъв футбол играеше Мъри, например, срещу Паук? Дълги топки към Билал Бари, здрава прес. Това колко модерно е, нали? Няма да нататък да чета, нали, тия шумкари, издруженци, да. Ти, значи, Димитре, явно или си на някакви много тежки опяти. Ако твърдиш, че Левски играе от дълги топки срещу Паук, значи нямам намерение да хъбат дори повече от 10 секунди да ти обръщам внимание. Явно, пусни си двата мача и пак се върни и ми говори. Дълги топки срещу Паук. Майко мила. Така, Сирако вън. Така. Така, Момчила Баджи Маринов. Пичи, нямам идея от позицията на къв се изказваш и защо точно твоето мнение трябва да е меродавно. Ако просто да си извадиш главата от задните части на Мъри, може би по-трудно ще погледнеш и на матча и на положението. Момчиле пич, нали? Аз
Не, Пламен Пенчев, той отговорил доста грубо. А ти ако погледнеш по-далеч от на НАСО, може и на теб нещо да се изясни. Значи аз нямам нужда откъде да си изваждам, главата си ми е на мястото, както виждаш, даже ти отговарям и си говоря с тебе, въпреки така твоите некултурни обращения. Очевидно ти липсват някои първите 7 години. Айде, ще го пропусна, това не съм възпитател. Така... Благовест Младенов, уникални глупости каза за Майкон. Вчера направи слаб мач, но като цяло до момента е най-добрият ни футболист. Доказателство са мачовете с Брага. И срещу кой е направил големи мачове?